Тогава мислех, че това е правилният избор. Всеки прави грешки, но понякога забравя, че трябва да плати за тях. Писна ми да живея в тази огарка, наречена българска реалност. Исках да избягам, да бъда силен, да променя живота си. Изборът е в ръцете ни, но човешкият живот не е ли прекалено кратък за такива грешки? Тук приключих пътя си. Понякога, когато стоя сам, се чудя дали въобще някога съм следвал някакъв път. Дали ако погледна назад, ще има неща, които да ме накарат да се усмихвам, да се гордея. Страх ме е да се обърна. Винаги съм се питал, това ли е то? Това ли бе правилният избор? Всички се питаме едно и също. Ами ако машина на времето няма, няма връщане назад. Приеми неуспехите си и продължи напред. Мамка ми, как? Господи, защо постъпих така? Както повечето от нас в България, живеех в кофти. Едвам намерих работа. Впоследствие парите не стигаха за мен, а камо ли за малкият ми брат или майка ми. Живота ме бе огорчил още в самото начало. В нищо не ми потръгна. Казват, че ние сме бъдещето. Как, като всеки гледа само да се напие или надруса? Трябваше да направя нещо. Всеки ден едва ми издържах да стигна до леглото, за да се оттърва от мизерната си реалност. А тя продължаваше да ме мъчи на сън. Тогава си мислех, че с пари ще мога да си купя всичко. Коли, жени, любов, живот. Тук в нашата страна всеки завижда, всеки обижда, но никой не се наема да промени нещо. Реших, честните пари са за глупаци. Щом другите правят далавери, защо не и аз? Да седя в кълта, а те на върха няма да стане. Даваме пари за всичко около нас, но не можем да платим за това, което е в нас. Ние българите трябва да погледнем, но кой може да види с затворени очи, от които никога не потичат сълзи? Добре е да имаш познати, особено когато живееш в България. Ако искаш да станеш някой, да постигнеш нещо, трябва да имаш връзки. Сутеньори на мечти. Свързаха ме с завеждаш катедра наркотици за Варна. Така да си каже, набутах се в кошмарите на всеки обикновен човек. Писна ми да съм никой. Лесният път към парите, към хорското страдание или ада не ми пукаше. Изборите ни правят такива, каквито сме. Никой не може да ни отнеме избора. Само от нас зависи дали ще постъпим правилно. Цял живот искам да запея, да се радвам на всеки миг. Но знаете ли, винаги са си чували само викове. На какво да се радвам, като цял живот са ме тъпкали? Знаех, че този човек ще ми помогне. В него бе ключа. Ключа към щастието ми, към парите. Мамка ми, парите ли правят щастието? Започнах да градя бъдеще за себе си,
и минало за другите. 34 000 българи употребяват хероин, а средно 200 000 българи са зависими от наркотици. Пазарът на наркотици у нас може да бъде оценен на 230 милиона лева. Аз станах част от тази система. Роля, за която щях да платя скъпо. Всички сме готови да скъсаме веригите, а се оплютаме в паяжините на миналото. Всичко е просто един театър. Винаги ще си остане един и същ, само участниците ще се променят. Публиката плаща скъпо, а аз трябваше да платя със съвестта си. Колкото повече затъвах, толкова повече ослепявах за всичко около мен, за истината. Бях щастлив. За първи път нямах проблеми. Бях някой, макар и да се движех по сенките. Не ми пукаше, че крада от чуждия живот, за да прекроя своя. Един път нагазиш ли в кълта, връщане назад няма. Сключих сделка с дявола. Продадох съвестта си, мизерния си живот. За нещо страхотно. Аз бях на върха.